Отправете въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Симеон Добрев задава един наистина много интересен въпрос, който е свързан с това, може ли някой пилот да се откаже от титлите си и ако това се случи, в крайна сметка, кой ще получи титлата световен шампион за еди коя си година. Такъв прецедент всъщност в историята на Формула 1 не съществува и честно казано аз не знам дали е възможно изобщо подобно нещо да се случи, защото титлата е присъдена, така или иначе. Тя не зависи от желанието на пилота да я получи или да не я получи. И честно казано не знам в регламента, нали, това може би спортния регламент трябва да има някъде указано подобно действие, ако изобщо съществува такава хипотеза, но не знам дали може по някакъв начин някой пожелание да се откаже дори от успеха си в едно Гран При и то да бъде дадено на следващия класиран пилот. Окей, ако има някакво техническо наказание или някакъв тип наказание за действие на пилота, дори и постфактум, би могло да бъде отнето първото място на един пилот и да бъде върнато на друг. Примерно спомням си Бразилия, коя година беше 2003-та. Може би, когато разглеждайки отново и отново събитията в Бразилия, нали, победата беше дадена на Фисикела в Имола на следващото състезание, но за цялата световна титла подобен казус наистина до сега не съществува. Сега, ако се върнем към, нали, историята, примерно Ланс Армстронг в Тур дьо Франс, тези така доказателства постфактум за използване на допинг или нещо подобно, не съм сигурен дали това е разписано като правила в формулата. За момента наистина, първо, че и във формулата има допинг контрол, има всякакъв тип изследвания, които се правят, но той допинг във формулата не може да действа така, както в колоездането. Каквото изобщо да се случи, темата е интересна, но не съм сигурен, че съществува в регламента на формулата, но пак казвам, не съм убеден, може и да има някаква точка, която да касае подобен казус, който при всички случаи е интересен. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.